Greenwashing е английски термин, който бих превел като зелено измиване. Това са привидно екологични технологии, които всъщност забавят прехода към ВИ. Днес биогоривата са най-мащабната такава заблуда. Наглед идеята е страхотна. От растения произвеждаме горива, смесваме ги с фосилните до 10% и намаляваме вредните емисии, без да се отказваме от класическите ДВГ. Биоетанолът се произвежда от ферментирали разтвори на царевица и захарна тръстика, а биодизелът от палмово, рапично или соево масло. Вредни емисии. Биогоривата отделят вредни емисии почти както и фосилните, само че се считат за неутрални, защото при своя растеж растенията били консумирали достатъчно въглероден двуокис. Удобно се пропуска факта, че ако същите растения се отглеждаха за прехрана, те пак щяха да поглъщат въглеродния двуокис. Енергийна ефективност. Фотосинтезата при земеделските култури усвоява едва 0,2% от слънчевата енергия, което е 100 пъти по-малко от 20% при фотоволтаичните панели. Като добавим и факта, че КПД-то при ДВГ е над 3 пъти по-ниско от електродвигателите, излиза, че директната електрификация е 300 пъти енергийно по-ефективна от биогоривата. Земеделска земя. Вече над 1 милион квадратни километра са засети за биогорива и дават 170 милиарда литра, достатъчни за 140 милиона коли. Но, ако на същата площ се сложат соларни панели, те биха произвели ток достатъчен за 18 милиарда електрички, т.е. 130 пъти повече. А обвиняват соларите, че изяждали плодородната земя. Субсидиране. Средната себестойност на фосилните е в пъти по-ниска от биогоривата и тази разлика се покрива от правителствата чрез гарантирани изкупни цени и задължително минимално съдържание на биогорива във фосили. Кой печели? Петролните компании отстъпват 10% от обема на фосилните горива, но съхраняват своя бизнес. Не случайно те са най-големите инвеститори в бранша. Автомобилните компании запазват традиционното ДВГ производство, опитвайки се да се оградят от жестоката електрическа конкуренция. Земеделците се радват на гарантирани изкупни цени, въпреки недостига на земеделска земя за прехранване. Политиците демонстрират екологичност, без да дразнат излишно милиони избиратели и ДВГ спонсори. Така, хората продължават да си карат ДВГ-тата, мислейки, че те стават все по-екологични, а чрез данъците си продължават да плащат за финансирането на тази заблуда. Не продавам и не рекламирам. Просто споделям знания и опит за хората, които се интересуват. Ако ти е харесало видеото, удари едно лайкче, коментирай го, сподели го и ме последвай за още клипове на тема екология и икономика.